Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Панаирен калейдоскоп. В днешното предаване ще ви срещнем с щастливеца, спечелил лек автомобил по избор от Международен панаир Пловдив. Ще ви анонсираме и предстоящите прояви, които стартират на територията на Националния изложбен център. Цветна есен, Булколекто, Италиански фестивал на красотата и прическата и Зоо Ревю. 17-годишният Николай Колев от Манолско Гонаре получи ключовете за лекия автомобил, подарък от Международен панаир Пловдив. Те му бяха дадени от главния директор на Националния изложбен център Иван Соколов. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. 17-годишният Николай Колев пристигна с родителите си в панаирния комплекс, за да получи спечеленият от него лек автомобил. Той бе посрещнат от ръководството на Националния изложбен център. По-късно главният директор му връчи ключовете на новата кола, подарък от Международен панаир Пловдив. Как се чувстваш с наградата от Международен панаир Пловдив? Чувствам се много добре. Страхотна е колата. А сега като си на 17 и без книжка, какво ще правиш? Ще чакам да изкарам. Да. Кога мислиш да запишеш курсове? До година. А до тогава ще даваш ли на мама и тати? Да. Кажи ни нещо повече за тебе, къде учиш? Уча в професионалната гимназия по битова техника в Пловдив. Каква специалност? Асансьорен техник. Не си ли мислил нещо да се занимаваш с коли, с ремонти? Не. Мисля съм. А за първи път ли посети Международния технически панаир и за първи път ли пусна анкетна карта? Не, аз вече колко? 4 години посещавам и пускам редовно. Защо посещаваш тази изложба? Харесват ми колите. Как ти се видя тази година панаира? Хареса ли? Да, имаше много хубави коли. Сигурно с приятели си посетил. Да. Трима мои съченика. И като ти се обади главният директор на панаира Иван Соколов, как реагира? Повярва ли веднага или? Не. Аз мисля... Изненадах съм много. Аз не вярвах, че спечеля. Толкова много хора да пускат такава анкетна карта. И първият човек, на който съобщи добрата новина, кой беше? На нашите. И те как ви приеха тази новина? Много добре. Разбрахме, че Ники първо е съобщил новината за спечелването на автомобил от Международен панаир Пловдив на вас. Да. И какво ви каза? Каза, че е спечелил колата, но аз въобще не повярвах. Защо? В първия момент то винаги е така. Като ти съобщат такава добра новина, да. Не можеш да повярваш. Не мога, да. А сега ще му помагате ли? Ще го возите ли с тази кола, докато той си вземе книжка? Естествено. Естествено, че ще го возим. А вие като баща, вие сигурно повече от Ники се радвате. Да. Вие карали ли сте чисто нова кола? Чисто нова не. По принцип, но баща ми е купувал чисто нова кола. И сега ще имате щастието да го возите, докато навърши 18 години. Воза с нова кола, да. И сега от тук нататък мислиш ли да след като изкараш шофьорски курсове, да я караш, да си я ползваш? Да, ще я карам. Твоите приятели как приеха новината? Много добре. Радват се. Какво ти каза главният директор на панаира? Помниш ли финалните му думи тогава? Какво ти каза той? Че ще завърта всички момичета леко беше там. А ще посещаваш ли от тук нататък изложбите в Международен панаир Пловдив? Да, всяка година. А вие посещавате ли Международен панаир Пловдив, изложбите в него? Редовно, всяка година. Защо? По принцип, защото сме близко тук и затова го посещаваме. Интересни са ви? Да, всичко ни е интересно. Ники почерпи с бомбони представителите на ръководството на Международен панаир Пловдив. Господин Соколов, какво пожелахте на Ники? Първо му казах, че е голям късметлия, защото в толкова голяма торба, спомняте си колко много анкети имаше. Той спечели и пожелах му безаварийно каране, да изчака периода, в който да си получи книжката и със здраве да я кара и колкото може повече настроение да има в тази кола. Ако тя му помогне, може и да си намери гадже, евентуално се ожени или да учи висше образование с тази кола, както намери за добре.
да се радва той и неговото семейство. Първите метри с новия автомобил, подарък от Международен панаир Пловдив, Ники и родителите му направиха пред камерата на Нова българска телевизия. Екипът ни им желае безаварийно шофиране. С валидирането на пощенска карта по повод 120-та годишната на Международен панаир Пловдив ще стартира третото издание на международната специализирана изложба Булколекто. Тя ще се проведе от 26 до 28 октомври в панаирния комплекс в Пловдив. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. За трета поредна година Съюзът на българските филателисти е съорганизатор на Международния панаир на колекционерите Булколекто. Проявата е посветена на 120-та годишнина на Международен панаир Пловдив и ще се проведе от 26 до 28 октомври в Трета палата на панаирното градче. Във всеки от трите дни на изложението ще се валидират нови пощенски карти и марки. Панаирът на колекционерите ще стартира с валидирането на илюстрована пощенска карта. Художничката на проекта Люба Томова ще присъства на валидирането и ще раздава автографи на посетителите. Второто валидиране е планирано за 27 октомври. Всъщност това ще е черешката на тортата на Булколекто 2012, защото в този ден ще бъде пуснат в продажба пощенският блок военни хеликоптери в лимитиран тираж от 5100 броя. Третото валидиране е на 28 октомври, когато ще бъде даден стартът на атрактивната серия от 4 пощенски марки расови коне, нарисувани от талантливия художник Емилиан Станкев. На Булколекто 2012 ще бъдат показани най-добрите експонати, участвали в националния конкурс "Стъпки към филателното майсторство". Специално място, цели 6 витрини, е отредено за софийския филателист Мишо Мичев, който показва уникални пощенско-филателни материали, значки, медали, дипломи, илюстровани картички и други предмети с антикварна стойност, свързани с 120-та годишна на Международен панаир Пловдив. Точно тази експозиция спечели първото място в националния конкурс, обявен от домакините от Международен панаир Пловдив. В Булколекто 2012 е отредено централно място за щандовете на Български пощи, на Българска филателия и нумизматика и Съюза на българските филателисти. С щандове ще се представят български и чуждестранни фирми, занимаващи се с филателия и нумизматика. Над 20 ще бъдат масите на индивидуални колекционери, които ще представят богата палитра от филателни, нумизматични и антикварни предмети. За първи път на Булколекто ще се представи фирма, производител на влакчета и колички за колекционери. Тя ще демонстрира омалени модели на влакове, автомобили, мотоциклети, камиони, качествено отляти от метал модели на превозни средства, повечето от които произведени в ограничени серии, което ги прави и ценни колекционерски експонати. Седмица, посветена на семейството, модата и свободното време, стартира от 24 октомври в панаирния комплекс в Пловдив. Повече за това ще научите в следващите минути. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. На територията на Националния изложбен център ще се проведат изложенията "Цвет на есен", Италиански фестивал на красотата и прическата, зооревю и финалите на Световната киноложка купа, които са под патронажа на министър-председателя Бойко Борисов. В Националния изложбен център ще се представи бизнесът, свързан с дома, модата и хобито, а за посетителите от всички възрасти ще има много атракции. Любителите на автомобилизма ще могат да видят зрелищно състезание на писта, с което ще стартира и ще завърши рали Хеброс 2012. Една от най-атрактивните прояви в календара на Международен панаир Пловдив е специализираната изложба за цветя, декоративна растителност, градинско оборудване и аксесуари, която има 2 издания – пролетно и есенно. Фирми от България и Чехия ще покажат цветя, разсад, овощен и декоративен посадъчен материал за вътрешно и външно озеленяване. За първи път ще се предлагат бижута от естествени камъни и ръчно изработени сувенири от дърво.
На 26 октомври стартира и италианският фестивал на красотата и прическата. Стилисти от Великобритания и Италия ще демонстрират модните тенденции за 2013 година. Предвидени са семинари за професионалисти, които на фестивала ще намерят модерно оборудване и материали за фризьорски и козметични салони. Почитателите на модата ще могат да купят най-новите продукти за коса и грим, парфюмерия и козметика и аксесуари. Наред с тези форуми, на 26 октомври стартира и панаирът на домашните любимци Зооревю, който ще разкрие по атрактивен начин част от живата природа, ще покаже новостите в отглеждането на кучета, котки, птици и влечуги. Над 450 канарчета от всички породи ще се състезават в 7-та национална екстериорна изложба, а в журито ще има съдии от Белгия. Демонстрации с кучета по аджилити и послушание, специализиран ринг за българско овчарско куче ще съпътстват международната киноложка изложба за всички породи АЦЦИП, световна купа финали, която ще се проведе на 27 и 28 октомври. Съорганизатор е Българският републикански киноложки съюз. Включена е и национална киноложка изложба за всички породи АЦАЦ, шампионат на Бразилия, както и оценяване за признаване на породност. Традиционните есенни изложби, посветени на дома, модата и хобито тази година, ще бъдат обогатени с темата спорт. На атрактивните етапи на Рали Хеброс, които зрителите ще видят за първи път, ще се проведат в Международен панаир Пловдив на 26 и 27 октомври. На специално изградена писта с дължина 1100 метра, автомобилите ще се състезават в петък по двойки, а в събота по единично за време. Зад честа палата ще бъде даден старта на Рали Хеброс от 18 часа. Финалният етап е предвиден за събота от 19 часа. В първия ден по пистата ще минат ретроавтомобили, които после ще останат в 6-та палата на панаирния комплекс. Другата атракция са моделите на радиоуправляеми коли. Рали Хеброс 2012 се провежда под егидата на областния управител на Пловдив Здравко Димитров. Съорганизатори са Българската федерация по автомобилен спорт и Международен панаир Пловдив. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващото предаване ще ви представим откриването на международната специализирана изложба Цветна есен, която ще се проведе от 24 до 28 октомври в панаирния комплекс в Пловдив. Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.